Айде то. Ще го запомня. Какво си фърляш оръжията? Си фърля оръжията. Си го фърля. Маля, как лагна? Как ми лагна? Брат, той си фърли оръжията, буквално и удара с ножа на земята, брат. Бя тука, няма да играе. За кого? За това е божето, брат. Гупси, аз идвам, спокойно. Аре, лаве, гупси. Тига, духа, бе. За ко? За... Аре, идвайте, брат, сега са речко, идвайте всички, брат. Те, верно, речко. Боже, колко се слаб, брат, вече като игра гопсто от него, вече умира, брат. Че и нож ще го убират, да, брат, ще го режат гърлото. Аре, стига. Я не... Брат, не знам какво да ти сикна, казвам ти. Чакай, сега ще го айпим бам, настой малко. Бра, за какво тролите бахте жените се? А, за колекта, бе! Е, сай да сам да си му намерника, бе! Спокойно, дишай! Опа, как кихнах да ебам! Грифти как, гран, сериозно! Вече за кубъста във пълни... Зели? Ай пи бам не готов гей, бе! Бам ни го от групата. Аз тях на бита. Е, бам го. Едва челя. Абе, брат, какво не разбра? Кажи на бита, ме бам не ще дойде. Че ще му прата сервера? Как му беше името на то? Коле, го прати, бе. Я на мен ми прати сервера. Чакай. Комитатуса не мога. Как беше пастет? Пат. Аз му пара, че сервер. Едно кръв е. Аре, след, на едно е, бе, брат. Какво ми става, бе, брат? Как се то убиве? Цялкото. What? Отивам сериозна играта. Лага ми, брат, чакай. Лагна ми нещо. Чай, сега ще рестартирам играта. Давай, аз викам костат, кой не мога да целя, брат, той патрона ми излиза през газа, брат. Чай, сега ще рестартирам. А, той чиф на бита, аз му пратих сервера, бе. Аз го... На бита, аре идвайте с на бита. Боркаш, и ходиш ли? Брат, те ще отидат. Не, няма да дойдат според мен. Mm-hmm.
Гопси, я пусни Spotify хака, бе. Не ми се слуша музика, бе. Да ли стартирах си играта, сега живем? Ще влизаш при това, в набита сервера, в Discord-а, да говориш с пасета. Кой ще говори, брат? Говори с него. Ева, ако искате, кой да говори. Много ми е чудно то, който метне това моли и как ме знае, че съм там. Кой го метна? Давай, спокой. Пастета сигурно го метна. Не знам, да. Брат, не знам, аз бях не ще. Пастета е, бе, брат, той Колев беше на лонга. Мен ме съмнява, че е хак пастета. Пастета, брат, е много голям педа. Той пастета не мога хитне, бе. Е, да, ма може да има лоу хак само, може има само лоу хак. Не знам, мета ми моли точно, мен баси човек. Аре, влизай, ендете, брат, молите са. Цепи ме, виждате, брат, виж го е. Ам, добре. Ам, така е. Ема, без да тролиш, брат, моля. Защо най-добре ти играят? Не, лично аз съм слаба. Аха! И аз така, брат. Двамата сме слаби, не се знаем, брат. Брат, набити глава, бе! Нали така е, Коля? Аз имам 5 умирания. Аз съм най-добър със 7 бота и със слаба хака, бе. Но съм добър, брат. Не сме. Имам 5 умирания, 0 кила. Ай, добро то е. Естествено, как? Чикаго е! Как когато не ми дава да влезе? Гледай, пак не ми дава, бе, ба! Че счупа нещо! Добре. 11-12 годиша. Колев? Той пастета беше, за кога съм мъча да те убия. И как стои та чака на пети. Той пастета, брат, как... Ама да, но... Не, пастета играе, бе, пастета играе, не е слаб. Някой път ти мой да хит, няма някой път хитва. Не, брат, той не че хит... Нищо! Просто на... Къде сме, смисъл на шитва, знай къде сме, брат. Добре. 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 Не, брат, не. Ами той не хако, отлесни, бе. Ами той ми мета в моли в краката, докато съм на шифт, бе. Той, не, бе, той по принцип се проверя там, бе. Той не хако, отлесни, бе. Гопси, кажи, че пастета не хак, брат. Да, бе, играл пастета, си с него. Пастета, брат, по някакът е много слаб, брат, не можеш да хитне бахти. Ма някой хитва. Да, по някакът хитва, ама по принцип по някакът е много слаб. И не хак, брат. Камзи, той бахти бута по някакът, ама, нали. И зарапна. Значи не е хак. Кар. Може по някакъв да е бота. Какъв хак бе, брат? Стига, я дослушма. Абе, кар бе, тапак. Ама брат, но ме я дослуша като... Ама, казал хак бе, кар бе. Ама, вика кола бе, брат, нам ги. Добре бе, ама аз не викам за това, че... Пасти отистите бе, брат. Аз чух, че казваш кар, добре. Чао. Ама, абе... Ще бъг го възарите.
Яв ли се, Димов? За какво? Влиза. Няма да влизам. Влизай, влизай във войса. Влизай, влизай във войса. Ти, какво да правя? Пойдете! Тихо! Не, няма брат! И брат! Брат, как не може да го убитя? Той е супер слаб толса. Да, слаба е. Нещо... Не, за мен е слаба. Ако искаш някой да се размени, аз ще отида от вас. Аз ще дойда от вас. Оставя, брат. Ще опитам. Ей, сега.